Защо да е I ever A? Не провалихме с майката, докато има тримата. Докато гледаш, повръщаш. Кой бай повръща? Това съм детето. Май тези повръщах всичко от небеса. О, и аз не повръщах каза и никой не. Какво? Да не е нещо да боли? Не, аз казаха, че му боли сърцето и то. Хей, what the fuck? Какво е това нещо, което боли сърцето?